здравейте хора, това е Балканче. Дизел, нафта, таблети, слагаш вътре гори, кафе, всичко. Значи, заден, преден грайфър. Седалка, скъсана, ето. Даже и мокро излиза от нея. Чисто нов багажник. Почти скъсана верига. Щупена предна спирачка. И това беше от Балканчето. Цигански педали. Така, дайте другото. Дайте другото жигули. Това е жигули. Това е жигули. 100 по 100. Какво сетиш? Не, това върви само на вода. Харчи малко. И скъсан седал, как виждате. Гледайте. Продължи камера. Това сега нещо не иска да се извади. А, извади се. Ето. Виждате. Има лайна на гумата. Сега, другата жигула. Заминай. Давай. Къде е тя? Дай направим ревю. Дори не хващам кофето за бокук. Подпиш тук. Всички колела са скъсана седалка. 4 по 4. Пасат. С леко дигната седалка. Не работят пилечките. Това се продава за 2 лева от битака. Ама на един е 100. За метал. И сега на режисьора Пасата. Режисьора Пасата на клипа. На крос. Тук е крос колело. Скъсана седалка. Смазана верига. И штъркана гума. Мръсно. Изтъркана гума, да. Това има спирачки. Така, на тази жигули и на жената оператор. А, това си трябва повече тебе, какво жигули? Това е бицепиш. А, да. Богат. Това си има всичко, имаме ща колела и това е. Има там нещо, погледни. А, има и мечо пух тук. Котерка чизми. Котерка чизми, обърках. И това беше мен.